Много интензивна и богата година за археологията в Пловдив. Такава е равносметката и на учените, и на местната власт. От общината обещава до година да се заделят почти двойно повече пари за разкопки. Едно от най-важните решения през годината бе да се разкрие северната част на епископската базилика на Филипопол. Проучването се разшири на север, благодарение на което се разкри целият атриум и се попадна и на северния стилобат, мраморната пътека, която рамкира това съоръжение, което принадлежи на базиликата. През ноември 2018 обектът трябва да бъде завършен. Напредват работите и по НБТП. След последните сондажи там е установено, че няма никакви исторически основания за издигането на средновековна кула, какъвто проект имаше. Вече можем съвсем научно да кажем, че там кула не е имало, както излезнаха едни статии на двама археолози, предпочитащи да правят сензации. На ремонтиращото се Коматевско шосе откритите продължения на античния акведукт ще бъдат експонирани до булеварда. 160 000 лева е отделила общината за археологически дейности тази година. До година се очаква да нараснат на 260 000 лева, като заедно с аварийните вероятно ще достигнат 300 000, като в тях не влизат средствата за голямата базилика.